Николай Кирилов, след успеха на Тагда, първи ваш начало на БРО е първи на БРО на Тагда в историята, както се казва, и дебютно попадение, така след всичко това, думите ли след този матч? Действително важна победа, с оглед на това най-вече да самите състезатели да върнат своето самочувствие, защото го поизгубиха доста тук последно време. И днеска си пролича, че са доста притеснени и няма как да не е така, тъй като при всяка негативна серия спада това тонуса на отбора и най-вече самочувствието. Затова, че от това естество важни три точки да можем да дадат така импулс, да изглеждаме още по-добре в следващия добой. Чисто емоционално сигурно са положителни тези три точки победата. От какво сте доволен отделно, чисто спортивно-физически, по това, което видяхте? Мисля, така една стабилност за защита. Не допуснахме гол в нашата врата, което даде една сигурност, за да развием вече своите контратаки. Това е едното нещо. Другото, че на 2-3 пъти по-бързо развихме нашите атаки, нещо, което липсваше до сега. Но така ще е, крачка по крачка. Трудни, знае, че ще бъдат трудни нещата. Сега важното е другия добой да се подготвим по най-добрия начин, защото излизаме срещу отбор, който е в добро състояние през този сезон. Доволни сте от включването на Вини Трибуле, защото придаде поне лично мое мнение и скорост, и бързина на отбор на БРО и опасни за съперниковия отбор, защото в предишните мачове вие сами акцентирате на това, че изпитвате затруднение в атака и трудно успяваше отбор на БРО да вкара гол. И няма как и той да е в върхово състояние. От доста време не е играл официален матч, затова, че той ти първа трябва да развива своя потенциал и своите качества. Разбира се, влезна в отбора в един доста труден момент. И на него най-вероятно му е доста трудно. И това са така едни ходове, които по принцип са доста рискови, защото и чисто като физика най-вече не мисля, че е готов за пълен двубой. Но хубавото дано да е здрав след двубоя, но за него ти първа трябва да работим доста с него. Важното е, че е млад момче, което иска да се развива. Стратегически план, може да кажем, че това е ходът на БРО за атаката? Еми да, поне до нова година нашата атака най-вероятно ще изглежда по този начин. Разбира се, ще се съобразяваме с нашите противници, може да сменим схема на игра, може да се случат и други неща. Колко е важно това, че запалихте и суха мрежа, защото това беше проблем? Еми, изключително важно. Това дава една стабилност. И когато не си допуснал гол, вече придобиваш една по-голяма увереност в атака и особено при второто попадение, така по-лесно се развиват самите контратаки. По различен начин ще подходите към матча с Локомотив София, с оглед това, че е последен от шампионата? Те първа сега, от понеделник започваме ние треньорите да се готвим, да разузнаваме противника, оттам вече да запознаем самите състезатели с това, какво представлява отбор на Локомотив София. И колкото повече така изпълняват задачите, които им поставяме, толкова по-големи шансове имаме да спечелим нещо в този добой. Не сте коментирал, но има доста сериозна пауза от последния мач в първенството и те и за купата. По какъв начин ще поддържате тонуса на своите футболисти? С контролна среща няма как. По друг начин, даже мисля, че е уредена тази контролна среща. Ще следваме така състезателния период. Ще направим контрола в събота, в паузата, която имаме. Казахте за защитата, но и за нападението може би няколко думи, тъй като БРО даде доста положение в сравнение с предходните матчи от два, да кажем. Завръщането на Тунгара и Трибуле може би няма да е само това ключа, според вас? Еми, сега головите се получиха така по първия при една добра преса. Преса, която бяхме тренирали през седмицата. Сумяхме да откраднем топката в тяхна третина и да отбележим гол. Втория беше вече когато имаха пространство зад гърба. Моето желание е да развиваме повече дълготрайни атаки, но явно това ще се случва след нова година. Върнахте се към трима в защита за този матч. На това ли ще разчитате или според противника и според това, което имате като футболисти най-вече в кондиционна си своя конкурсия? Еми да, това са двете неща, с които ще се съобразяваме. Първо от състоянието на нашите състезатели, за да може да ги подредим по най-удобния за тях начин. И второ, това как играе нашия противник. Все още сме на етап, в който трябва да се съобразяваме с противниците. Не знам дали гледате с американата, по-различно ли е настроението? Не, сега ще влезе да поздравя състезателите. Благодаря. Благодаря.